Съдът решава виновен ли Йоан Матев за убийството в Борисовата градина. Наживо в емисията какво каза обвиняемият в последните си думи преди да обявят присъдата му. Над 800 са случаите на нежелани реакции след поставянето на ваксини у нас. Всичките обаче са упоменати в кратките характеристики на препаратите, подчерта директорът на агенцията по лекарствата Богдан Кирилов. Направихме и сравнение на честотата на съобщения на нежелани лекарствени реакции за тази партида спрямо останалите за всички ваксини и виждаме, че тя дори е по-ниска спрямо средната честота. Последни приготовления преди 63-та церемония по връчването на наградите Грами. Кой е с най-много номинации? Добър ден, това са обедните новини по света у нас. Премиерът Бойко Борисов разпореди имунизирането с ваксината на AstraZeneca да бъде спряно, докато с писмено становище Европейската агенция по лекарствата отхвърли всички съмнения относно безопасността й. Това стана ясно на работно съвещание, свикано от Бойко Борисов. Подробностите очаквайте след малко в емисията. И към другото от деня, състав на Софийския градски съд в момента решава дали подсъдимият за убийството в Борисовата градина Йоан Матев е виновен или не. В последната си дума пред съда Матев за първи път изказа съболезнования на близките на убитото момче Георги Игнатов. Делото следи Иво Никодимов. Добър ден, Иво. Какво каза Матев в последните си думи и какво реши всъщност съда? Добър ден. В последната си дума, освен съболезнованията, които за първи път Йоан Матев изказва към близките на убитото момче, той каза, че няма нищо общо с тази трагедия, с което за пореден път пледира, че е невинен и поиска от съда оправдателна присъда. Съдът се оттегли на съвещание в делото доказателствата за убийството и за авторството на Йоан Матев са основно, т.е. дори само косвени. Тезата на прокуратурата е, че макар и косвени, тези доказателства в своята обща цялост доказват, че именно Йоан Матев е убиецът. Дали това е така, предстои да чуем съда, но самото разследване претърпя много поврати, които разказва Тихомир Игнатов. 2 юни 2015. Столицата е разтърсена от зловещо убийство посред бял ден в Борисовата градина. 15-годишният Георги Игнатов е намерен мъртъв на пейка в парка. Съдебните лекари установяват прободна рана, нанесена с нож, която е засегнала жизнено важни органи. Няколко дни след убийството МВР разпространява кадри от охранителна камера в района, която е запечатала предполагаемият извършител. Така започва издирването на самотния бегач. Кадрите са обработени допълнително от експерти от ФБР в опит да бъде установена самоличността на младия мъж. Разследващите проверяват различни версии – от любовен сюжет, сбиване на привърженици на спортни отбори, до въоръжен грабеж. През 2016-та съученичка на подсъдимия Йоан Матев се свързва с приятелката на убития Георги и признава, че младежът на снимката прилича на него. Година и половина след убийството, изправени пред съда все още липсват, а близки и приятели продължават да търсят справедливост. Изненадващо, на 22 февруари 2017 пъзелът е разплетен. Полицията задържа Матев и брат му Марсел по оперативна информация. Още в деня на ареста по-малкият брат Марсел разпознава самотния бегач и разказва пред психолог за убийството. Така ножът, с който прокуратурата твърди, че убит Георги, е открит близо до место престъплението в шахта. Експертизата обаче не открива ДНК материал по него, а братът, който е ключов свидетел в процеса, се възползва от правото си да не дава показания пред съда. В хода на делото са разпитани учители и ученици от гимназията, в която е учил Йоан Матев. В залата става ясно, че имало масови подозрения към Матев, но директорката наредила да не се коментира случая. Свидетели дори твърдят, че поне три учителки, освен директорката, са знаели и са обсъждали, че момчето от видеото е Йоан. На 10 април миналата година Йоан Матев е освободен под домашен арест с гривна за наблюдение. Няколко месеца по-късно криминалният психолог Тодор Тодоров разказа в съда, че психологическият профил, който изготвил година преди да има още заподозрян, почти напълно съвпада с този на подсъдимия.
Дали всички тези доказателства ще послужат на съда, за да обяви Иван Матев за виновен или Йоан Матев ще бъде обявен за невинен, предстои да видим. Ако бъде признат за виновен, той ще получи максимум 12 години затвор, тъй като към момента на убийството не е бил навършил 18 годишна възраст. Иво Никодимов, благодаря ти. И сега отново към новината, с която започнахме емисията. Премиерът Бойко Борисов разпореди имунизирането с ваксината на AstraZeneca да бъде спряно, докато с писмено становище Европейската агенция по лекарствата отхвърли всички съмнения относно безопасността й. Това стана ясно на работно съвещание, свикано от Борисов, на което здравният министър Костадин Ангелов и образователният Красимир Вълчев докладваха, че все повече деца и ученици се разболяват от COVID-19 и търсят помощ в лечебните заведения. Борисов изиска до броени дни да бъде изработен план за определяне на критериите с здравните изисквания към туристите, които ще посетят България през новия сезон. Разпореждам AstraZeneca, британската ваксина, да бъде спряна за поставяне, докато не дойде писмено от Европейската агенция по лекарства точно и ясно потвърдена диагноза. Може или не може? Да, не. До тогава я спирате. Повтарям, договорите са сключвани от Европейската комисия и са утвърдени от Европейската агенция по лекарства. Ние само сме ползватели, държавите членки. Затова днес се спира, пишете писмо или се свързвате директно и чакам писмено, за да имаме документ. Може или не може. До тогава прекратяваме вакцинирането с тази ваксина. По-рано тази сутрин в предаването Денят започва, директорът на изпълнителната агенция по лекарствата Богдан Кирилов заяви, че малко над 800 са случаите на нежелани реакции след ваксините у нас. И допълни, че Европейската агенция по лекарствата не препоръчва държавите да блокират препарата на AstraZeneca. Извършеният анализ на ваксината на AstraZeneca показва, потенциални рискове на този етап няма. Специално за тази партида, за която стана въпрос, нямаме такива съобщения. Направихме и сравнение на честотата на съобщения на нежелани лекарствени реакции за тази партида спрямо останалите за всички ваксини и виждаме, че тя дори е по-ниска спрямо средната честота и затова нямаме основания на този етап да предприемаме никакви действия. Тези, които са си поставили първата доза от ваксината на AstraZeneca, ще получат втората на 70-я ден. Продължава детайлното проследяване на всички разрешени ваксини. При издаване на разрешение за употреба от Европейската комисия, производителите носят цялата отговорност за качество, ефикасност и безопасност. На този етап има около 840 постъпили съобщения за нежелани лекарствени реакции. Честотата е ниска, под 3 на 1000 поставени ваксини, като почти всички са описани в кратката характеристика на лекарствените продукти. Кирилов коментира и ваксината на Янсен, която вчера получи одобрение. Европейската комисия подпомогна производителите, така че да може по-бързо да бъдат проведени клиничните изпитвания, да бъдат натрупани необходимите данни. 44 000 са участвали в клиничното изпитание на ваксината на Янсен. Фармацевтичната компания AstraZeneca отново измами прогнозата си за доставки на ваксина на COVID-19 за Европейския съюз през първото тримесечие до около 30 милиона дози. Това предаде агенция Reuters. Това е една трета от предварително договореното първоначално количество и с 25% по-малко от обещанията, направени миналия месец. Еврокомисарят по вътрешния пазар Тиери Бретон коментира в Twitter, че е крайно време ръководството на компанията да поеме отговорност и да направи това, което е необходимо, за да изпълни ангажиментите си. Междувременно, Румъния стана поредната европейска страна, която обяви, че временно спира вакцинирането с дози от партидата на AstraZeneca. Франция за сега не вижда причина да преустанови използването на оксфордската ваксина. А в Португалия, след 2 месеца на най-строги ограничения, започва отпускане на мерките. Румъния временно спира вакцинирането с дози от партида на AstraZeneca, но продължава да използва други дози на същия производител. Става дума за изключителна превантивна мярка, докато трае разследването на смъртни случаи в Италия, обявиха властите. Няколко европейски държави също временно прекратиха използването на ваксината или партида от нея, поради съмнения за получени тромбози и белодробна емболия при вакцинирани.
Френските здравни власти не виждат причина да се преустанови използването на оксфордската ваксина. По думите на здравния министър Оливие Веран, ползите от препарата са повече от рисковете. Той определи ситуацията във Франция и най-вече в района на столицата като особено тревожна. На всеки 12 минути жител от района на Париж през нощта и през деня е приеман в интензивно отделение. Нека бъде ясно, на този етап не знаем къде и кога ще бъде пикът на пандемията. След два месеца най-строги ограничения, Португалия започва от другата седмица смекчаване на мерките. От понеделник отварят детските градини и началните училища, както и някои второстепенни бизнеси, като фризьорските салони. Ако първата фаза на по-меки мерки не доведе до ръст на новите случаи, след две седмици ще отворят прогимназиалните училища, музеите, малките магазини и външните маси на кафенета и ресторанти. В мерките в Португалия ще се преразглеждат на всеки 15 дни. Личните лекари в Кюстендилско алармират за огромен недостиг на ваксини в региона, заради което не могат да имунизират пациенти, записани в листите и чакащи от месеци. От Сдружението на общо практикуващите лекари в областта смятат, че методиката за разпределение на ваксините е неправилна. Изпратили са и писмо до здравния министър, за да изразят недоволството си. По-малко от 1000 ваксини са раздадени на общопрактикуващите лекари в Кюстендилско от началото на вакцинационната кампания. Повечето медици са взели по един флакон, а има и такива, които все още не са получили нито една доза. Доктор Силвия Стефанова от Дупница имунизирала само 10 души. Днес още 10 от пациентите ще бъдат вакцинирани. В активният ми списък, за да не губя време, имам 200 пациента, които са записани, а колегата ми около 100. Така че тези хора чакат вече 2 месеца и половина да получат заветната доза от ваксините. Утрано сутринта пациентите звънят и питат за ваксини. Напрегнато ми е, защото е обещано, пък още нямаме такива получени ваксини за мен специално. Дала съм си телефона и чакам с нетърпение да ми звънне. При нас проблемът е, че е объркан на методиката, по която те се разпределят. Ние сме хората, които трябва да направим ваксините. Моите пациенти искат да се вакцинират при мен. В началото на седмицата мобилни екипи от столицата вакцинираха 600 души в няколко кюстендилски села, което провокира общо практикуващите лекари в областта да изпратят писмо до здравния министър. Не се молим, чакаме. Звъним всеки ден за 10 дози. Идват мобилни екипи, които вакцинират 600 човека, пренебрегвайки ни по възможно най-неприятния начин. Не сме заслужили с нищо подобно отношение. Не е ясно кога личните лекари в Кюстендилско ще получат още ваксини. Причината за връщането на учениците от 5 до 12 клас в къщи е повишеният брой ученици, които са с положителен тест или карантинирани, каза за денят започва на Българската национална телевизия началникът на регионалното управление по образованието в София Ване Кастрева. Към вчерашния ден това са били над 3000 деца и ученици. Кастрева каза още, че никой в училище не е бил въодушевен от връщането на децата отново в къщи, защото присъственото обучение е най-доброто. Ваня Кастрева обясни, че от началото на март случаите на ученици с положителни тестове или по-скоро контактните деца в столицата са се увеличили драстично. При връщането в училище през януари те са били под 400, за да стигнат сега до над 3000. При учителите бройката е около 150 души. Ваксинираните вече са 35%. Не можем да не се съобразим с здравните власти, коментира Кастрева, връщането на учениците от 5 до 12 клас в къщи. Никой не прие това решение с удушевление. Защото в крайна сметка за всички нас, работещи в системата, е повече от категорично, че не може да има алтернатива на присъственото обучение. Нямаше щастливи хора от това решение, това убеждавам е ви. Системата на образованието страда най-много в тази ситуация, каза още Ваня Кастрева. Още повече, че има училища като това в Лозен, където няма нито един заразен или контактен, но и те се съобразяват с ситуацията. Училищата не са огнища на разпространение на COVID-19, категорична беше Кастрева, но децата през по-голямата част от времето са извън училище. Тя помоли родителите през следващите две седмици децата да останат вкъщи и даде пример защо. Децата могат да влизат в моловете с придружител. Но те, разбира се, са изключително изобретателни. И когато миловидно помолят някого, бихме ли влезли, бихте ли ни придружили да влезем, нали? Съответно, те влизат заедно с непознати хора, но са извън дома.
Кастрева повтори, че малки матури след четвърти клас ще има, няма да отпада материал от матурите след 12-ти клас. Тя се надява през май и юни, когато са изпитите, епидемичната обстановка да е по-добра. 3121 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 17277 теста. Над 18% от пробите са положителни. В болница с коронавирус са над 6600 души. В интензивни отделения са 502 пациенти. Починалите с вируса за денонощието са 95, като излекуваните са 1724 души. 15301 дози от различни ваксини са поставени в страната през вчерашния ден, в който започнаха заявените имунизации чрез електронния портал на здравно министерство. 324446 са общо поставените дози. С две дози са вакцинирани вече близо 54 000 души. Еврокомисарът по правосъдието Дидие Райндърс е предложил Европейската прокуратура временно да започне работа без да са определени всички 140 делегирани прокурори. Това стана ясно по време на съвет на министрите на правосъдието на страните от Европейския съюз. Според Райндърс, европейският главен прокурор Лаура Кьовеши също е съгласна с това. Еврокомисарът настоя държавите членки да ускорят процедурата по избирането на делегирани прокурори, за да може прокуратурата да е готова до края на месец април. Според него е необходимо до тогава всяка от страните в Европейския съюз, участващи в Европейската прокуратура, да има делегирани прокурори, независимо дали бройката е запълнена. Новата структура в Европейския съюз ще разполага с бюджет от 45 милиона евро. Президентът на САЩ Джо Байден направи първото си обръщение в най-гледаното телевизионно време след встъпването си в длъжност. Датата съвпада и с навършването на една година от въвеждането на ограничителните мерки заради коронавируса. Байден обяви, че до края на месец май ще бъде възможно вакцинирането на всички пълнолетни граждани. Американският президент изрази и надежда, че животът в страната ще се нормализира до националния празник на 4 юли. На 4 юли Америка може да отбележи независимостта си от COVID-19. 50 дни след началото на мандата си президентът Джо Байден отправи послание на надежда и отново призова американците да се вакцинират. Ако всички го направим, ако изпълним нашата част, до 4 юли има добър шанс вие, вашите семейства и приятели да можете да се съберете в задния си двор или при съседите си и да отпразнувате Деня на независимостта с барбекю. Байден обяви, че целта до стотния ден от управлението му да има 100 милиона вакцинации ще бъде постигната по-рано, на 60-я ден. След 1 май достъп до ваксини ще имат всички желаещи пълнолетни граждани. Той добави, че борбата с вируса не е приключила и спазването на мерките трябва да продължи. Непосредствено преди речта си, американският президент подписа план за възстановяване на стойност 1 трилион и 900 милиарда долара. Средствата са предназначени за подпомагане на пострадалите от пандемията американци и стимулиране на икономиката. С изслушване на вещите лица започна делото срещу бившия френски регионер Иван Пачелиев. Той е обвинен за убийството на фелшер от Тополовградското село Орешник Димитър Факиров през 2019 година. Според обвинителния акт, подсъдимият е нанесъл поне 38 удара с нож в областта на цялото тяло на фелшера, като смъртта е причинена по особено мъчителен начин. Съпругата и сина на убития фелшер са конституирани като граждански ищци. Те настояват за максимална присъда, но все още не са обявили размера на обезщетението. Ако Пачелиев бъде признат за виновен, може да получи присъда до 30 години лишаване от свобода, до животен затвор или до животен затвор без право на замяна. Очаква се днес Ямболският окръжен съд да постанови присъда. Полицията от Казанлък разкри оранжерия за марихуана. Този път в град Крън. Тя се помещавала в къща на улица Работническа, обитавана от възрастна жена. В мазето на единия етаж се отглеждала марихуана, която вече е била прибрана и криминалистите намерили само суха растителна маса. Жената, която живее в къщата, има трима внуци. Пред полицията тя заявила, че не знае нищо за оранжерията. Извършени са претърсвания и изземвания. Полицейската акция е съвместно с няколко областни дирекции на МВР. Гледам, три коли вървят тук с туи. Леката кола върви отпред, след нея джипа, след нея другата кола. Отидаха там, слушам само тупур-тупур, затварят врати, отварят врати и повече вече нищо друго не сме видяли. Липсващи капаци на шахти по улици във Варна застрашават живота на много шофьори и пешеходци. Крадци отмъкват металните решетки навсякъде из града, за да ги предадат за вторични суровини.
Едно от най-опасните места за шофьорите е улица Девня. В големи участъци от натоварената пътна артерия липсват капаците на почти всички шахти. Някой ги е взимал вторични суровини, но този, който ги е приел, той е виновен. Не който ги е откраднал според мен. Капаци от шахти липсват и по други ключови булеварди във Варна. Според хората е необходимо да се действа по-бързо с възстановяването на капаците, преди някой да е пострадал. Много опасни и ги крадат, дори и да са пластмасови, пак ги крадат. Имам каско, не се притеснявам, се някой ще плати. Обаче не е нормално и не е човешко да се краде и да липсват такива капаци. Мнозина се чудят на смелостта на крадците, защото често шахтите с откраднати капаци са на оживени места дори и през нощта. Много опасно може бъде, да. Ако влезеш с колата вътре, може да катастрофираш, всичко може да се случи. Капаци от шахти липсват и на такива места, където движението е сериозно, но видимостта по-лоша. Възможни са неприятни инциденти. От община Варна заявиха, че представители на районните кметства всеки ден обхождат улиците, за да видят къде липсват капаци. Служителите работили по сигнали. При установена нередност съобщават в полицията, след което информират и застрахователя, който плаща щетата, обясниха от общината. Без откриване и закриване и без кукерско дефиле по улиците на Ямбол започва маскарадния фестивал Кукерландия. Голяма част от събитията са отменени. Отменени са и всички дефилета на кукерски групи по населените места в националния кукерски празник Кукериада Тунджа, долината на кукерите, който е част от Кукерландия. Остават в програмата предимно изложби и възстановки на обичаите за сирни заговезни, както и фотоконкурса Кукерландия. Голяма част от събитията ще бъдат излъчвани онлайн. От община Ямбол призовават да се носят предпазни маски и да се избягва струпването на много хора на едно място. За спазването на противоепидемичните мерки ще следят от полицията и общинското звено за опазване на обществения ред. Съобразявам се изцяло с становището на РЗИ. Всички масови събития, които могат да предизвикат струпвания, вече са отменени. Така че ще имаме множество събития. Все пак за нас е важно да продължи традицията и това нашия фестивал Кукерландия се проведе вече за 22-ри път без прекъсване. Тази вечер ще се проведе концерт на Теодосиф Спасов. Разбира се, съобразяваме с всички изисквания. 30% от капацитета на залата ще бъде заета и всички средства от продадените билети ще бъдат използвани именно за изработването на една такава маска през следващата година. Във Варна областния кризисен щаб реши да се преустановят всички културни и развлекателни събития на територията на областта от 0 часа на днешния ден. Затворени са кина, галерии, музеи и театри. На този фон драматичният театър Стоян Бъчваров в града посреща своята 100 годишнина. Ива Георгиева е на място. Ива, какви са настроенията сред артистите? Здравейте! Днешната дата е изключителна не само за всички, които работят в драматичния театър, но и за цялата варненска общественост. Такива събития не се случват често. На 12 март 1921 година варненци са гледали първото представление на тогава общинския театър. Нашите предци толкова високо са ценели театралното изкуство, че са решили буквално да отделят от залъка си и сами да съберат средства, за да построят дом на театралната трупа. В момента се намирам именно в този дом, в сградата на драматичния театър Стоян Бъчваров. Зад мен виждате малка част от костюмографската експозиция, която беше подготвена за днешния празник. За съжаление, тя, както и всички останали събития от днешното честване, ще останат непреживени. Въпреки че през последните 10 месеца в всички театри, включително и в театър Стоян Бъчваров, спектаклите се случваха при публика на 30% и всички мерки се спазваха, театрите във Варна и този март бяха първите, които понесоха ударите на локдауна. Чуйте мнението на артистичния директор на театъра Василина Михалкова. Ние сме изпълнени с изключително много тъга, гняв, негодование, защото за мен това е прецедент. Аз нямам никакво логическо обяснение и за съжаление това дава повод за много въпроси, а отговорите никак не са лицеприятни. Практически целият театър е впрегнат в това да създаде един незабравим празник за обществеността на Варна, която преди 100 години е сътворила този храм.
Специалният спектакъл 100, който беше режисиран за днешния празник, както и всички останали събития от програмата, за сега е планирано да се случат на 27 март, денят Международния ден на театъра. Ива Георгиева за 100 годишнината на Варненския драматичен театър. И за финал, последни приготовления преди 63-та церемония по връчването на наградите Грами. Тази година шоуто в Лос-Анджелис ще е по-различно, защото няма да има публика. Освен водещия Тревър Ноа, ще присъстват само участниците в програмата, номинираните и техните гости. Заради пандемията церемонията беше отложена от януари за 14 март. С най-много номинации тази година е Бионсе, цели 9 на брой. Сред останалите номинирани за Грами са Тейлър Суифт, Дуа Липа, Карди Би и Били Айлиш. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!